мен са Иво Танев и Пепи Димитрова, PR-експерт, водещи продуцент. Малко по-интересен формат решихме да направим, особено гледайки господин Танев, защото той не е в профил политолог. О, да. Но пък и политически наблюдател, гражданин със своя позиция и мнение по политическите въпроси. Ще започнем с Пепи обаче, защото тя е дамата в този формат. Радвам се да ви видя първо. И второ, как ви изглежда политическата обстановка след тези неочаквани обрати? Сякаш има едно такова подреждане. Разбира се, всичко е под условие, защото в понеделник ще видим, ще бъде ли предложен Калин Стоянов отново за вътрешен министър или не. Аз обаче няколко думи по темата, която беше преди това, защото тя е част от тази картина, която виждаме. Нищо не се подрежда. Става ни се по-мъчно, жалко за това, че живеем в тази среда и сякаш ни намалява и надеждата, защото ако политическите партии са стигнали до тези механизми, за да черните правят... Черните списъци ли визирате? Да, за да правят агитация за следващите избори и то в една кампания, която е обявена като позитивна, аз вече се притеснявам за разбирането на политиците ни изобщо за добро, зло, позитивно, агресивно и така нататък, защото за мен това е прескачане на всички граници. Що се отнася до Главчев, прогнозите на всички са, той малко с половин уста, както се казва по-български, обеща да направи това, което обществото и президента очакват. Но сякаш Бойко Борисов с официалното си изказване, че оттегля... Му помага. Помага, т.е. дава му подкрепа и публично. Така, щото да останат един срещу всички, всички срещу един в момента. Ситуацията не е само на Калин Стоянов, но и на така политическия лидер, който всички гласно и негласно считаме, че стои зад него като подкрепа. Но малко по-широко, ако погледнем картината, особено като сме в този не толкова политологичен формат. Лора, за мен на големия проблем е, че в момента обществото се намира в следната ситуация. Всички се опитват да дефинират лицето и името на злото, което в политическите комуникации, в пропагандата е наистина много познато. Докато се обединяват около това, че Делян Пеевски е лицето на злото, за обществото остава въпросът обаче кой е доброто. Защото никой от другите... има ли добро изобщо? Да, защото никой от другите в тази ситуация не успява да се позиционира като доброто, което вече намалява надеждата, позитивните очаквания, оттам и общественото и политическо участие на гражданите. Да, избирателната активност. Господин Танев. Аз първо започвам с предишната тема, защото искам да кажа само едно изречение. Партия, която има такова отношение към учителите, се надява да получи мнозинство. Те казват, че те очакват народа да изцяло за тях да бъде. За мен това е много, много опасно, много обидно. И сега аз искам само да разгранича нещо. Много хора, които ни гледат сигурно, ще кажат, този щом така говори, значи той е за защита на джендърството. Това е елементарната реакция и аз много се притеснявам от хората, които разсъждават така и които ще дадат гласа си за хора, които постъпват така с български учители. Това искам да завърша. Да не кажа, че всъщност само ще добавя, че това... дори е изкривената тема, позиционирана за разискване, което не е тема всъщност. Сега, целта на тази партия е да спечели елементарните гласове. Това е точно игра по елементаризма. Да спечели елементарните гласове на своя страна и те пускат такива фишеци. Добре, какво ще правят тези учители? Какво ще ги правят? Черен списък. Това звучи страшно. Какво? Саморазправа, линч, ще ги наклада ли ще ги закарат? Това не мога да разбера, но минаваме на темата. Да, какво виждаш вече в... Влизам вече в другата тема. Забелязах при Главчев едно облекчение, когато началството каза, абе, Калин Стоянов трябва да бъде сменен, и като че Главчев става по-ведър. Показа началството, позволи, аз мога да маневрирам вече, дават ми право за маневри. Така ми се стори на мене. Това, което аз видях неговото изражение, беше като че ли по-спокоен, че му позволиха да прави маневри. Така си мисля аз. Това ми идва на мен. Но нещата са много сериозни и много опасни. Ние сме влязли в нещо, в един страшен магиосен кръг и аз на шега казвам, дори бях и написал нещо скоро, сокроци се облаго не стана.
мисля, че отиваме към Кютек. Много отдавно тук е Калина Крумова. Да. В старо студио беше. Да, говореше да, ти. Защото още бяха вижте, в стария парламент вижте, депутат. Вижте, уважаеми зрители, госпожи, момичета, казвам, обръщам се към всички. И все пак да не призоваваме за не, гражданско. Не, не говоря за такова не нещо, но политиците не си дават сметка, че като че ли наистина търпението ще прекипи. Но движеща сила на всичко това нещо са младите хора. Те успиват младите хора по начин, който е много грозен. Не им създават условия тук държавата да се развиват и те излизат навън. Но пък младите хора търсят лесното. Отиват там на лесното место тук да извършат промените и да живеят в собствената страна други условия. Но и друго аз искам да... Решение по тази посока, когато са тръгнали те, няма да намерят. Не може да правиш едно и също да чакаш различен резултат. Искам да продължим тезата, която така изложи в началото Пепи по отношение на добрите и лошите герои. Какво чакаме? Да се появи някакъв добър герой? Пак онзи месия, който сега да... Сега въпросът е кой чака? Ние и като общество или политическите лидери и партиите? Защото според мен те чакат няколко глобални процеса да бъдат Америка, се случат. Изборите в Америка, развитието на войните, защото вече не говорим за една война. И управлението на страната в тази ситуация е доста чувствително и всеки, който се вземе с него, знае, че е възможно да плати голяма цена, защото трябва да вземе тежки решения. И затова нашите политици свикнали отдавна на това да не носят отговорност. Защото години наред ние не изискваме от тях да платят цена за решенията, които взимат. Те всъщност не носят отговорност. И в момента те играят тази игра, за да може да има безотговорност и безвластие, на което ние сме свидетели. Големия въпрос е защо ние като общество не сме ги притиснали вече до стената да поемат отговорност. Защо не създаваме алтернативи? Защото това си е наша обществена отговорност. Нямаме алтернативи. Това казвам, да. Нямаме достатъчно голямо участие. Аз тук обаче ще се върна, понеже имам наблюдение върху поколението 25-30, което отиде в Западна Европа. Mm-hmm. Не е лесно там. Всъщност, горещите теми, тук са горещи теми и в Европа, и в Америка, и защо в цивилизования свят вече. Така че тези процеси, които виждаме у нас, частично са отражение на глобалните. Що се отнася до доброто и злото? Изобщо идеята за това да можем да дадем лице и име на дявола е да имаме обединение срещу него. Ние го правим. Те в момента го правят така, като внушение към всички нас. Но идеята е, че ако искаме да формираме по Гьобелс още, ако искаме да формираме кое е злото, идеята е да имаме обществено обединение срещу него. А ние имаме дефицит на обединение. Ние не се обединяваме. Ние непрекъснато се противопоставяме. Защо? Защото не можем да проведем нормален разговор. Нямаме диалог. Да върнем пак темата сутринта. Слушах един психолог, мъж-психолог в гимназия. Той казва, как аз няма да имам право да разговарям с учениците за проблеми, които са част от техния живот. Аз подсъдим ли ще бъда, ако дойде при мен ученик? Той каза, че дори се, той на практика ще нарушава наредби на Министерството на образование. Той каза, аз ще бъда непрекъснато в противозаконно действие, защото ако дойде при мен ученик, представете си, аз имам такива познати. Момчето е в гимназия. Майката се развежда с бащата, защото би искала да живее с друга жена. Това момче има нужда от подкрепа. Той има въпроси. Естественият човек, при който би трябвало в нашата система да отиде, това е психолога на училището. И в момента този човек не може да изпълни неговите просна, но това е живота ни. Връзката точно с политиците. И всъщност Възраждане не може да променят живота ни. Не само Възраждане. Всъщност, създавайки тези табута, между другото, тук е абсолютно прав. Иво, защото кой подкрепи закона? Доста. Необмислени действия популистки. В последната си седмица парламента прие няколко закона и чете няколко закона без да ги приеме. Всички бяха популистски. Година и те също период, само една седмица приемаха закони. Всички закони бяха популистски и целяха да могат да формират политически послания при изборите. Какво правим тогава? Идват избори с всички положения. Умръзнани да избираме по-малкото зло. Умръзнани. Аз все пак съм изпокоен за това, че след като всички имат апетити да управляват тази държава, значи тя не е разпадната. Тя има още потенциал имат да се краде. Те да имат още апетити, значи те виждат, че има потенциал тази държава, защото в един момент, ако спрат всички да нямат и трябва какво да влизам да управлявам, то няма какво да се гепи вече. Тогава е страшно. Значи имаме потенциал. Но аз мисля, че те трудно. Аз знам и съм сигурен каква промяна ни е необходима, но
тези хора, които са в парламента, трябва да отрежат клона, на който седат. Аз съм против партийността. Приключване, забравяне за многопартийност и създаване на ляво и дясно политическо пространство и управление на държавата. За мен това е единственият изход за България правилен. С многопартийност до никъде няма да я докараме. Въпросът е кога и по какъв начин ще достигнем до това решение. Пак ще опре до разговора за демократичните процеси. От друга страна съм убедена, че трудна работа да се постигне. Трудно е, защото тези хора трябва да отрежат клона, на който стоят. Определя се ляво параметри, дясно параметри. Ако се впишваш там, отиваш ляво. Ако впишваш дясно, отиваш дясно. Ако не се впишваш, ти нямаш работа там. Ако видим сегментацията на Европейския парламент, ще видим, че няма как това да се случи, защото за сегментациите продължават. Така е направено, че да се държат нещата на патова ситуация. Но истината е, че аз също и като човек, който занимава с комуникация, като човек, който изследва политическите процеси, считам, че двуполюсната система е много по-стабилна, защото тя наистина дава тази възможност, която в Германия години наред виждахме. Два мандата десните, един мандат левите да раздадат парите, отново два мандата десните, за да могат да формират. Това е една система, която няколко десетилетия даваше добри резултати по отношение, но в момента либералната демокрация ни дава тази голяма свобода. Голямата свобода при липсата на отговорност и особено при липсата на достатъчно история демократично и на обществата. Защото ние сме младо демократично общество. Нека да си кажем, затова в момента сме изгубени в тази ситуация, в която се намираме. Стига, младо, нямаме. Те се говори, че сме и бедна и малка държава. Ние сме бедна, ние сме малка държава. Това са ни заблудени клишета, които ни се пускат, за да си натискаме. Ние сме млада демокрация, ние сме бедни, ние сме малки. Това не можем да се сравним с тези демокрации, които имат над 100 години. Но имаше хора с демокрация, които са на нашите години демокрация, които се развиха и които напреднаха. Ние имаме проблем менталитета, ние имаме ментален, ние имаме проблем, народопсихологията ни е проблем. Тя ни държи в това примитивно състояние, политиците са част от този народ и те нямат потенциал да развият това, което имаме нужда. И в този смисъл, но ние опитахме това, да си превнесем. Два пъти превнесохме политици от чужбина косвено. Да, понеже сме на финала. Избирателя, хората, да. Понеже стигнахме до тях като тема на финала, искам да ви попитам какво очаквате от избирателя като нагласи на следващите избори, които те идват след месец-два. Ноември, хайде. Или края на октомври. Апатия. Апатия. По-ниска избирателна активност. Какво означава, че ще влязат още партии, на които ще им са необходими между 70 и 100 хиляди гласа? Тук вече не можем да знаем, защото ако е вярна математиката, то означава, че трябва да видим кой ще бъде министър на вътрешните работи и как в тези прословути секции, за които се говори, където има обичайно 97% активност и там 99% са за една партия. Нека да видим и този процес с, както се казва, технологията на изборите, какво ще се случи. Затова считам, че имат право и партиите, и част от гражданите да се притесняват за това, кой ще проследи как се провеждат изборите. Надявам... При тази ниска избирателна активност, това е много важно. Аз се надявам българския народ да започне да притеснява максимално политиците. Въгъла. Уважение, нито един от тях не заслужава. Вижте ни държавата на какво да реджее. Вижте пътища, вижте всичко това нещо от години наред. Ние нямаме една завършена магистрала, като хората магистрала Хемус 50 години. Това те не заслужава. Всички минали през властта трябва да си го получат и народът трябва да се събуди. И да сложи на място въгъла политиците всички до един. Да видим дали резултатите от тези избори. Сокрот и слаба го не става. Благодаря ви много за това участие на двама ви. Ще ви очакваме отново. Сега, уважаеми зрители, прогнозата за времето и новините.